Здравейте, момичета! Исках да ви се похваля с новата покупка, която получих. Това са едни ароматни карти с етерични масла и утвърждения, които да ни помогнат да се почувстваме по-стабилни и емоционално вдъхновени. И исках днес за нашата ароматна общност да изтегля една карта от тези съкровища. Съкровищата вътре в нас. Така че сега разбърквам картите. Много ми е интересно да видя какви сме ние като общност, като жени, като настроение за този месец юли. Така че ето, тегля една карта. Така, тази усеща много комфорт. Не знам, като съм с предна камера, дали ще се вижда правилно, но това е картата комфорт. На нея пише утвърждение. Чувствам се комфортно, когато съм напълно свързан с себе си и другите. Колко хубаво! Точно чудесно утвърждението, чудесна карта за нашата общност. Готов съм да живея живота на мечтите си. Да, и аз съм готова. Етеричните масла, които се препоръчват в това утвърждение, са Aroma Touch, Сибирска ела, Конзол. Това е един от блендовете, които са за преодоляване на скръб, на загуби, и Гераниум, и също и Air. Така че изберете си всичките или едно от тях. Начините, по които може да ги използвате, да си ги заредите в дифузера, да си повтаряте утвърждението, че съм готов да живея живота на мечтите си. Може да се нанесете на сърдечната чакра, да си сложите в дланите. Сега тук до мен имам само една смирна, така че ще ви покажа как става. Слагам си в дланите, разтърквам, за да загрея малко ароматните молекули, да ги затопля, да ги накарам да летят във въздуха и си вдишвам. Може да изберете сибирската ела, която да ви помогне да преодолеете страховете в себе си. Air, който ни помага също да стабилизираме сърдечната чакра. Или пък Aroma Touch, която ще ни помогне да отпуснем мускулите и сухожилията в нашето тяло. Ако ви харесва, може да сложите сърчица и може да си направим тази рубрика седмична, всяка седмица да си теглим по една карта и да си имаме утвърждения за седмицата. И тази седмица пак повтарям. Готов съм да живея живота на мечтите си. Нашето утвърждение и етеричните масла, които може да използвате, са Aroma Touch, Сибирска ела, Конзол, Гераниум и Air. Благодаря ви!